Представете си свят, в който ракът не е присъда, а заболяване, което можем да предотвратим или дори да лекуваме с ваксина. Да, звучи като научна фантастика, но това вече е реалност. В последните години науката направи огромен пробив. Ваксини, които могат да намалят риска от рак или дори да помогнат на организма да се бори с вече съществуващ тумор. Но как точно работят тези ваксини? И колко близо сме до деня, в който ракът ще бъде победен? Преди да преминем към основата на днешната тема, нека отговорим на въпроса: какво всъщност е ракът? Ракът не е едно заболяване, а над 200 различни вида. Ракът започва, когато ДНК на клетката се увреди, нарушавайки нормалния контрол на растежа и смъртта на клетката. Всичко започва с мутация в ДНК-то на клетките. След като вече знаем какво е ракът, нека минем към основната ни тема за днес. Има една държава, която вече обяви, че е започнала използването на първи експериментални ваксини срещу рак – Русия. През 2023 и 2024 година руски учени от Националния медицински изследователски център по онкология в Москва съобщиха, че са започнали клинични изпитвания на МРНК, базирана ваксина срещу рак. Технологията е сходна с тази на модерните COVID ваксини. Използва се информационна РНК, която носи инструкции за имунната система да разпознава специфични белтъци, характерни за туморните клетки. В Русия вече са започнали тестове върху пациенти с различни онкологични заболявания, включително рак на панкреаса, меланом и рак на белия дроб. Първите резултати показват добра безопасност и стимулиране на имунен отговор. Разбира се, това са все още ранни етапи на клинични изпитвания и предстои да се докаже ефективността им. Но фактът, че такива проекти вече се прилагат върху пациенти, показва, че светът е много близо до революция в лечението на рака. Развитието не се ограничава само до Русия. Клинични изпитвания на противоракови ваксини вече се провеждат и в редици други държави по света. Европа и САЩ. Немската компания BioNTech започна клинични изпитвания на МРНК ваксина, насочена срещу рак на белия дроб. Проучването обхваща 7 държави – Обединеното кралство, САЩ, Германия, Унгария, Полша, Испания и Турция. В Обединеното кралство вече има пациенти, получили първите дози в университетски болници. Китай. През 2024 година китайската компания CSPC Pharmaceutical получи одобрение за изпитания на терапия, насочена срещу множествен миелом. Китай е една от страните с най-много активни клинични изпитвания в областта на имунотерапиите. Шотландия. В Дънди, Шотландия, пациентка стана първият човек в Европа, получил персонализирана ваксина срещу рак на стомаха и хранопровода, разработена от Модерна и МСD. Тази терапия използва информация от самия тумор, за да обучи имунната система да разпознава и унищожава раковите клетки. Други държави. В Швейцария са регистрирани терапевтични ваксини. В Куба от години се използва ваксина, разработена срещу рак на белия дроб. Ваксините против рак се делят на два типа. Профилактични, предпазни, целят да предотвратят развитие на рак, предизвикан от вируси. Терапевтични, лечебни, стимулират имунната система да атакува вече съществуващи ракови клетки. Профилактични ваксини. Доказаната победа, HPV ваксина, предпазва от човешки папиломен вирус, съответно намалява риска от рак на маточната шийка, ануса и гърлото. Хепатит Б ваксина предпазва от инфекция с вируса, който е водеща причина за рак на черния дроб. Това са примери, в които ваксините директно намаляват честотата на определени видове рак. Терапевтични ваксини. Новата ера. Работят различно.
Не предпазват, а обучават имунната система да разпознава и унищожава ракови клетки. Използват антигени, специфични за тумора. Стимулират те клетки да атакуват. Пример – ваксината Провенч за рак на простатата, одобрена в САЩ. Огромен бум след откритието на МРНК технологиите от големи фармацевтични гиганти като Pfizer, BioNTech, Moderna, сега разработват ваксини срещу меланом, рак на панкреаса, рак на белия дроб и други. Всеки тумор е различен. Чрез секвениране на ДНК се откриват мутациите в конкретния тумор. На базата на това се създава ваксина, която учи имунната система да разпознава тези мутации. Резултат – персонализирана терапия, уникална за всеки пациент. Предизвикателства и ограничения. Ракът е изключително хитър. Клетките му могат да се крият от имунната система. Огромно разнообразие от видове и мутации, което означава, че няма универсална ваксина. Висока цена и сложност на производството. Въпреки това, десетки клинични изпитвания вече показват обещаващи резултати. Бъдещето. Надежда за милиони. Учените вярват, че до следващото десетилетие ще имаме ефективни терапевтични ваксини за някои от най-смъртоносните видове рак. Идеята е ракът да стане контролируемо заболяване, подобно на хронична болест, а в някои случаи напълно излекуван. Комбинацията между ваксини, имунотерапия, както и стандартни методи, химиотерапия, ще промени медицината. Ваксините вече не са само за грип или морбили. Те са новото оръжие срещу една от най-страшните болести на нашето време. От доказаните HPV ваксини до революционните персонализирани МРНК терапии, бъдещето изглежда по-светло от всякога. А вие какво смятате? Ще бъде ли открито в най-скоро време универсалното лечение срещу рака? Ако темата ви е интересна, абонирайте се за канала. Предстои да говорим и за други революции в медицината, които могат да спасят милиони животи. Благодаря, че останахте до края. Ако съдържанието ви е харесало, моля харесайте и се абонирайте за канала.